Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Майтапи по чорапи. А сега наш гост ще бъде една дама изплетена чак в село Салаш. Добър ден! Добър ден, здравейте! Кой ви изплете в тези хубави цветове? Бабите ми изплетоха на село и като плетат се събират, мобети правят, бримка по бримка, чифт по чифт, по някой лев да докарат. Щото иначе, знаеш ли колко е на пенсията? Колко? Ами толкова, че като обоим една къща, ще е вързала баба хляба за цяла седмица. Е,